Здравейте си в YouTube, здравейте си като гледате, аз съм X29 и с мен сега е Jack 2017 и сега ще играем Агарио. Така, ще се редуваме, не знам как искаш. Играем от лаптопа, само не записваме, принцип, да се записвам. Да, защото той сигурно има писвачка само. Да. Еми за това. Ето ясно. Оп. Луната няма да ме изяде. Опа, ще ме изяде. Колко бе? С писи. Изяде го Джамбо. Джамбо е по-малко с тебе. Леле. Видях се живота на лента. Не минай през тия. Или па да. Е така е най-добре. Сега ще... не. Тебе виж. Само ме... Добре. Дай сега. Аре, сега ще играе. Ти в момента се чуваш. Да, знам. Играй с мишката, защото това е добре. Добре. Джо. Чакай. Карай. Не се пише така, Джак. Така, да, обратното. Сори, хора. Знае как ще пише. Абе, нищо, няма значение. Така. Ама седни. Ще седна, окей. Но трябва да се прибере. Като казвам примере. Добре, така. Да си подържа малко столчето. Колко ли абоната? Що говоря тук? Добре, за малко ще ми седе. Ама седни целия, бе. И сега играе. Сега той играе. Да, хората го знаят. Вече. И видяха. Не съм много добър на тази игра. Веднъж бяхме на 6-то място. Най-големите. Така. Виждате какво умно име избрах за никнейм. Сериозно? Да. По-добре ще се кръсти както си беше, защото аз според мен е този много абоната няма да спечели. Бега, бе! Добре. Ето обича да пакне неща. Бега, бе! Бега, бе! Мога да ти изядат след малко. Ще ме изяде. Айде сега той ще ти изяде. Изяш го, изяш. Айде, бе, 60 точки. Изяш и то от тия. Сега сигурно ще има от тия малки. Приятел. Айде, де. Само да ви кажа, като играхме на неговия компютър, се беше бъгнал. Не беше. Не. Малко се беше бъгнал. Хапвай. Така, 61 точки. Отначало щяхме да играем заедно, ама се оказахме, защото сме много жалки. Да, Не реално. можем да се намерим. Кристиано Роналдо сега, ако не изяде. Ще си. Аре. Няма да го изядеш, ще го изяде. Изяш Хелуин. Избегат. Че ми е Хелуин. 7 на първо място. Двама. Унимейл. 6 плюс е Криститос. Си го изкарал за линия шестица. Ето, някак се е кръстил Аржентина. Не говори това. Добре. Така, да видим. Добре, може да стане. Значи, как снимам с повече от 10 минути с бандикамени. Значи, гледайте ми клипа как се снима с бандиками, ще разберете как снимам повече по-дълги клипове. По-дълги клипове. Аз мога, в принцип, да снимам май до не знам с колко минути. Не, младенецо! Сега какво правиш? Искам да видя. Добре. Браво, че. Така, младенецо изядоха.
Наденицата изядоха и сега... Напиши се краставица. Не, нямаше се напиша както съм си аз. Той няма канал. Напротив, абонирайте се сега. Без промяна на опции. Няма канал. Не го си си. Да, напротив има. Малко. Кой го казва? Надалицата. Надалицата ли го казва? Браво на надалицата. Ох, изядоха. Добре, не мога ли с това да игра? Не. Напиши надалица. Не, ще... О, бегаме! Няма да си надалица. Кой ти казва? Напиши се как си. Защото... Абе, Казваме надалица. надалица. И веднага се изядоха. Браво! Браво! Аплодисментите за мен. Чакай сега. Така, тук сме на сеньора са оператора, другия оператор, третия оператор. Джак века майстор. Добре, сега ще се кръста на един анимационен герой. Може да го гледате в YouTube и... Добре, почвам. О, Бойко, глед това може да се играе. Абе, бегаме. Аз съм свикнал така. Абе, Не ми пукаш игра така. да, ама ние няма да дадем към това да се включиш в нажалите пъти. Не сме. Къде казваш? Някои хора. Така, докато го казваш, хората могат вероятно да кажат това за нас. Така че не се обаждайте. И мисля, като умре и още веднъж и да спи, и това да е клипа. Добре. Значи ще има клипи на Happy Wheels. Тоест аз вече съм го снимал. Също ще има и на Counter-Strike. На Counter-Strike няма да има. Не, ще има. Ще видиш. На лаптопа не иска. Ще видиш. Добре, няма значение. Да. Може да снимаме, може и да не снимаме. Как казва Жо, пинко-розовото масле. Спри. То спак хозуни. Хозуни момче. Хозунито е за мене. Хоп! То се бъгне като за световно. Глед, на първо място е 7, на второ място е 7. Сега ако е на трето място некой е 7, сега ще го припреща към ъгъла. Йо, то за мене. Ио. Не, то се казва Ексъл, бе. Ей, той ще стане по-голям от мене. Дай да събираме. Добре. Аржентина. Джамбо. Доги. Култус. Snoop Dogg. Snoop Dogg. Значи в момента не знам дали аз чувам. Свети само. Чувам, но да. Се ми дая. Ако ми кажеш, ще стия. Кой няма повече с тебе? Добре. Ама не се шегувам. Добре, Макси. Добре. Така става. 6+, да изяда А+. Извинете за звука от лаптопа, просто не може. Това са лаптопите в нашето днешно време. Хоп! И мисля, още една-две минутки да спираме клипа. Да, сега ще се кръща като за край. Не, добре, нямаше да ще се покатил си. Не, бега забравя, ама ще изяда това. Изядеш? Казвам. И ще изядоха. Окей. Аре, Да спираме клипа сега. така, и да, благодаря, че бяхте с нас. Това беше от нас. Харесвайте се, правиме. Добре. Абонирайте се за мен. Харесайте клипа И до скоро.